Хора, започваме нова игра Майнкрафт. Съжалявам, че ми нямаше толкова много време, просто няма да има в момента видеа много. По едно видео горе-долу на месец за блога. Искам да завърша годината на училище и лятото ще има много влогове, много игри, много неща съм ви подготвил. Но сега просто нямам време да правя. Да ги качвам клипове за канала и има много ангажименти. Затова нека сега започваме с тази Майнкрафт. Така, почваме. Ще създадем нов свят. Оцеляване ще да. И какъв се казва светът? Нико.bg. Готово. Трудност нормално. Да, окей, нормално става. Така, започваме. Превел съм я на български специално. Просто пък причина да не качвам видео е, че съм леко болен. Имам поли и кашлям. Съжалявам, ако ще кашлям в клипа, но трябваше да запиша един епизод. Къде се спалнахме, бе? Тук няма нито дърво, нито нищо. Ма къде? Полярна мечка. Мечко, що ме удръж? Моля те, остави на едно.
просто няма да играя тази карта. Почваме от начало, като нов свят създаваме. Давно не ме спални и сега ме спални нормален. Трябва спален, да не е пустиня и планина. Добре, по-приемливо е. Добре, поне има хубаво дърво. Поне има дърво. И лави. Пак не е на идеалния байъм. Но става. Прекрасно е, че поне има дървета. Мамичка. Опитамихме лама. Яко. Чакай, тейбъл така. Това да си направим обаче пръчки. Сяме си пръчки. Така вече като пръчки правим си меч. Да. Там е ламата ми. Чакай. Ламичке. Ако искате втори епизод на Майнкрафт и това оцеляване, какво сте знам? Се абонирайте. Ще я. Какво? Не бе, брат. Моля ти се, бе. Не, накрая. Тръгвай, бе, Джони. Съжалявам, ламичка ми ти просто. Сега отново ще но, някаква друга лама съм. Съжалявам, но че не ми носиш полза. Какво? Какво ми направи, бе? Глупава. Лама. Така. Трябва да съберем още дървет. Трябва да съберем да търсим овце, но овцето не се среща такъв байон. Взехме кожа, но не трябва. Къде отивам, бе, брат? Какви са тия байами? В случай най-байама, нормалния байам, където трябва да ме спалне, не ме спалнвам. Всички други байами ще ме спалнем, а не точно в него. Не в всички най-рядки ще ме спалне, но не и в най-добрия нормален.
Скоро става нощ, кой ще ни пази от скелетите, зомбите, ще трябва да се закопаеме. Майко, стигнахме в пещерата. Злато! Но ще ни трябва камък първо. И тук ще бъде този епизод. Втория епизод, следващият епизод. Можете горе-долу следващата седмица да го очаквате. Така мисля. Или по-следващата, не знам. Тогава ще дойдем тук да съберем камък. И да. Ще си направим каменни инструменти, ще изкопаем това злато и всичко. Защо стана твърде дълъг клипа? Чакай! Чао!